За Левски нищо не пише. Такъв ред ли сте направили? Еми, давай сега Левски. То няма вреда. Ново да кажем, студио, Левски. Шести отбор. И, така, за шестия в класирането. За Левски. Какво? Откъде да почнем? От това, че вчера играха... Участни гостеващото издание на Купата на България, което също не е малко. И други отбори бяха за първи път. Така. Участваха тая година, това например. Говорим за актуалния носител на Купата на България. Но... Да, все още. Докато никой друг носител, не е спечели, да. Левски, който вчера защото игра... може да се прекрати турнира и да не се проведе. Да, има го този вариант. Ето, виждаш ли? Не дай Боже. Така, сините вчера играха, победиха. И победиха Ригас, с отбор, който ще играят в сряда отново. В сряда матча от 15-ти ще бъде даван по телевизията. Мисля, от колегите от Диема, така че вчера седи на шум, защо не е даван, защото не беше планиран. Трябваше да се играе с руския Спартак Москва. Играха с Ригас, според не сме гледали матча и вие, и ние с Борето, така че... 5 минути имахме, гледахме... поне 5 минути гледахме... Да, Тиви Левски пуснаха репортаж, Левски, да. Ето го сега се излъчим и ние голяма част или целия в... На отзивите, с които разполагаме, и Бората говорил с хора, и аз съм говорил с хора, всички са категоричи, поне при мен, че това е най-добрия мач на Левски, играен до момента. Дори от кратка репортаж се видяха вече няколко футболни неща. Стоилов изпълни намерението си след почивката на физическата подготовка. Дени Пуйна ги пусна, ако не се лъжа, да ограничи вече групата до по-малко футболисти, които ще играват тези контроли, да се избистря състав. Първи смени, втори смени и така нататък. Това може би е дало резултат, така че Борото ще продължи. Ще говорим още за Левски, разбира се, да не съм само аз, но на мен ми харесват някои неща, които видях репортажи и съм доволен от това, че чух доволни гласове от Левски след това мащер. Да, Левски имаше проблеми. Той ги има още, защото трима защитници са контузирани. Това е големия проблем. Това е големия проблем. Жереми Петрис не е нещо тежко, обаче е нещо, което не е излекувано добре на база на първата диагноза, която има. Става дума за големия пръст на крака. Томислав е играл в футбол и каза преди малко, че е много болезнено. Боли зверски това нещо. Той е изглежда дребно, но боли зверски за футбол. Идеш до плажа, джапанки става. Келиан Вандеркап също така е с контузия. Така че те се насъбират нещата общо взето. И затова вчера Роналдо е играл десен бек. Разбрах, че Стоилов е много доволен от него. Много доволен и то не толкова като играта му в защитен план, а изобщо от старанието, което влага в подготовката, от стръвта, която показва на терена. Още не можем да правим никакви категорични заключения за новия бразилски футболист, за Рикардино. Вчера вкарва 2 гола, трябва да го гледаме, може би, един матч сега. Той играе едно полувреме срещу тези Кувейт, които тогава Левски нищо не игра второто полувреме, не можахме да го разберем вчера. 2 гола е вкарал, то за това го изимат. Е такива ситуации, които са в наказателното поле, в които трябва само топката да се вкара. Той да направи, че този гол много хубав от движение тук след ъглови удар. Така че това са условията, са много добри. Сега искам да изясна нещо. Той, Марин Стоилов, го каза на едно от интервютата си. Защо са предпочели Дубай, защото непрекъснато излизат тия въпроси. Той в петък при мен в радиото се включи така, и доста ясно го обясни. Да. Истината е следната. Значи, той казва, че е, според него, дори хотелите в Анталия са по-луксозни от хотелите в Дубай. Но за него е важно състоянието на терените, климатичните условия, защото там дъжд няма. Вие знаете колко пъти е ставало в Турция. Даже на вас ви отлагаха някакъв мач, не помня в Турция ли беше. Така. Там винаги Турция не, може да... заради дъжд, заради сняг. Заради сняг, там винаги може да те... Миналата година валя сняг. Винаги може да те изненада сега. Как се казва, по-близки са до българските. И последното, което никак не е маловажно, храната. Значи, според него храната там в Турция е по-мазна храната или така. Той си ги знае тия неща. Понеже много непрекъсто пи, защо добавяме там. И разликата не е кой знае колко голяма в цените. А иначе, така утре, други ден всъщност, други ден ще играят с Рига. Няма нещо друго, което да знам. А сега обаче, след това днешното предаване, аз много не обърнах внимание, обаче, както им вика Ники, бдителни зрители. Да. Много бдителни зрители. И трябва да ви кажа, че това е изцяло сега, това, което ще видите след малко, е изцяло по тяхна подсказка. Това не съм го измислил аз. Искат тук да пуснем сега нещо и да направим една съпоставка с едно друго нещо. Но трябва да обясним на база на какво е. Ами това е на база на коментарите ни оне ден за мачовете на Левски с руските отбори. За това, че Левски отказа да играе. Ние доста се поздърпахме с Ники.
може би малко и поизпуснахме и нерви, в което няма нищо лошо между другото. То това си е стила на нашата програма. Но вижте сега хората за какво ми се обадиха, и то няколко души специално. Това е записа, който помоли да обясня. Да, точно. Това е запис от нашото коментарно студио в Дарик. Но най-напред има нещо друго, за да се види за какво става дума. За какво става дума, защото ти наистина там каза неща, с които аз съм съгласен в голяма степен, да ги чуем и да ги видим. За мен това е грандиозен гаф. Ама гаф, който настоящето спортотехническо ръководство не е правило, откакто води Левски. Такъв гаф грандиозен няма. Защо? Защото тези контроли бяха обявени преди месец, а се отменят ден-два преди тяхното изиграване. От тази гледна точка за мен е гаф. Ако ти кажеш, че това не е гаф, иди ми, дойде ми, насрочи, отмени. Грандиозен гаф отмяната ден-два преди съответните контроли. Значи това за един треньор не може да не е проблем. За Мъри съм убеден, че си казва, че нещата не са се развили по неговия план. Еми, ти щом знаеш какво, аз не знам, не съм говорил. Предполагам, айде стига с това железен похлопак, па дай да кажем нещо, че нещо объркал и не е била добра идеята за Дубай. Аз лично много ще се радвам, ако българските, всички български отбори, не само Левски, имат достатъчно време. Всички от нас били на лагер и знаем, че понякога контроли са се уреждали сутринта за късния следобед. Така че ако имат някаква възможност чрез местните менеджери, агенти, които им уреждат, да се сменят тези противници, ще бъде наистина една проява на добра воля. Благодаря ви за новата рубрика, която сте измисли. Ето ти измисли тая рубрика. Аз не виждам да коя си... Коя нова рубрика? Какво каза Ники? Я ще сте кръстили. Това, какво че израза на добра воля и грандиозен гаф не си противоречат. Не виждам... Ти каза, че не е проблем. Сега хората чуха, каза, че не е проблем. Въобще не си казал, че това да е израз, контрола, израз на добра да се случи. От друга гледна точка. Не. Пет пъти каза, че не може така да се отлагат мачове. А преди това казваш, защото аз не съм го слушал, аз го видях от това. Преди това казваш, ами то не е никакъв проблем. Ти може мач да си нагласиш на подготовка. Нека... Не да ти да обясниш, кое точно е верното. Да. Когато си планирал, тъй като ти хубаво разказа за Дубай, колко прекрасно място, най-вероятно е така, не съм бил. Не, там, че е прекрасно, че е прекрасно да за подготовка. Така. Станимир Стоилов си е направил и така, ето тук ще играем добри, защото нали, да наредиме втора, трета, така да ги подредиме първо с слаб отбор, ще играем с Спартак, Москва, краснодарски команда и така нататък, добри отбори, руски. И езици знаеш. Така, да, руски така, с произношение. Така, добре, да, е и той така. Дълги години говореше на руски, едва ли е говорил на казахстански. Той говори някакъв език. Полиглот, няма така проблем. Еми да, футболен полиглот. Сега да не се разсейваме. Но, да, когато ги отмениш след натиск на част от феновете, не всички, нали, напиши изречение, че това е в името на единението, а то няма единение, напротив, има разединение по тази тема. Да, това е гаф. Още повече, когато е на другия ден вече, на по-другия, излезе информация, че и двата отбора, тема, която ние не повдигнахме, съвсем официално са поискали неустойка. То за втори отбор излезе вчера за неустойката, така че нямаше как да го говориш. Това е гаф. Добре, ама момент. Това е гаф. Това е гаф. Ти отиваш, ти там го казваш 6 пъти. Но нито веднъж, променяш контроли, играеш някакви, сега тук си правиш... Нито веднъж не каза. Това все пак беше показване на добра воля. Това казвам, не го каза. Казвам го, а кога? Ама не, хората им направят впечатление, че онзи ден не го каза в предаване. Значи, и... евала на Левски, сега... че отмени контролите с руските отбори. Евала. Да се запиши. Но това си остава гаф. Добре, а това е израз на добра воля ли е? Кое? Че отмени контролите. Еми да, по принцип. Евала на Левски. Да ти кажа, но знаеш ли до какъв извод стигнах? Защото, като изгледах го втори път онзи ден, нали, този диалог, Варакала, ако целта е да се докара до там, да свалиме купола от Мари Стоичко. Да, не, бе, от, няма да... Това е,
Ама не, няма как, няма с това да го свалим. Не се притеснявай, аз знам. Аз го уточних във видеото, но което правиш след това. Назад. Не се нарича похлопак, а купол. Купол, и да. И го въведах този термин железен купол. Защото ми направи впечатление, че похлопак. Ти се ядосваш. Лека похлопак е това, не сервитьора ти носи. Похлопак е си готвиш боб тенджер. Давай да сме единни за Стоилов и защо па никой не говори срещу него. Еми няма да стане на този етап. Ама не искам, бе, просто. Не, бе, аз знам, че си му фен. Нека да си остане купол. Купола, да, но да бъде като албански бункер по времето на... Ще бъде какъв... Как се е Верходжа. Отплесаме се от темата доста. Аз това е може да се каже, какво че може, да. Сбъркаха по принцип с самото планиране на контроли с руски отбори. И нищо повече. Сбърка се с самото начално планиране. Така, защото изначало, се знаеше, че може да стане такъв проблем сред фенове. Ако бяхме провели разговора с това, което ти каза току-що, с което аз съм напълно съгласен... Да. Тай диалог, е той гав, диалог нямаше да го има изобщо. А, гав, обаче да. После се показа добра воля. Следиш, еми да, да това, после се показа добра воля. Е, има ли значение тогава, има ли значение за това, че са си отложили матча 2 дена и половина по-рано? Защото ти кажеш, то не може това да стане, пък там обясняваш, че е, ти може агента. Ама Мики, принципа не може да има 200 Но това не значи, че треньорът е доволен, че се случва. И съм сигурен, че Мари не е доволен от развоя на събитията. Не се опитвай да влизаш в кожата на треньора. Аз това искам да ти обясня. Предполагам. Да се чува някога... Всичко се концентрира върху Станимир Стоилов. Тук, ако има някакъв гав, то е позицията на футболен клуб Левски. Да. Защото тя остава неуточнена през цялото Станимир това време. Станимир Стоилов се занимава с, може да се каже, почти всичко важно в Левски. Прекъсват, да. Слушаме те. Ти искаш да кажеш, че не прекъсваш ли? Не искам. Искам да кажа, че ти изтъкваш как мразиш да те прекъсват. Не, така, защото... Да. Ама ти отдеве ми казваш, че съм се ядосал. Ми да, защото вие 15 минути, когато аз не си отворих устата, почнах да говоря и ти на четвъртото изречение ме спря. Това имах предвид. Да, знам. Кажи си какво ми искаш да кажеш сега. Разкажи за ръководството на Левски, ако искаш, после се върнем на ръководството на ЦСКА. Елементарно е положението. Както кажеш, ще се върнем, нямам никакви проблеми. Левски би трябвало да покаже позиция в този случай. Защото е повече от ясно. Не, я показаха. Повече от ясно е, когато в това състояние на война, в състояние, в което Русия е агресор и е изолиран в почти целия спортен свят, в целия футболен свят, когато Левски организира футболни срещи с руски представители, 3 на брой, демонстрира тогава позицията, ние не искаме да се замесваме в това. За нас това е спорт, не искаме да замесваме спорта и политиката, това са спортни представители. Спорта означава дружба, означава приятелство, означава уважение. Така. Това е позицията, която засвидетелства Левски тогава. Сега, няколко дни по-късно, по-скоро няколко дни след като тия мачове наближават и Левски ги отлага, отново нямаме позиция. Ма каква нямаме позиция? Нямаме позиция, ма те защото... за тебе ли искаш специално позиция не да ти мене. Извадат? Не за те мене. Те извадиха, казаха. Позицията е... Са го написали. Отлагаме мачовете в името на натиска от привържениците. Точно така. И какво лошо има в това? Признават ли си го, бе, Явка? Да, но е натиска от... Едни привърженици. Има и други привърженици на Левски, които не са на това мнение. Нали се разбрахме, че политиката не трябва да се връзва със спорта? И ти да, си, но неминуемо се връзва, когато ти си обявил мачове с тия съперници и ги отлагаш след това. Ние направихме световен въпрос от това. Цялата работа отново, защото ме нямаше в петък. Не би трябвало да е. Играят си се мачовете и край. Защото са уговорени. Доказвате за двойния си стандарт отново. Защото Левски е единственият отбор от всички български отбори, защото има няколко, 4-5, който в крайна сметка си отложи мачовете. Ама дама не го казваш, Мики. Ти сега ми кажевала след като Томислав ти го казва. Ама без 10 още не сте казали и няма и да кажете в другите предания, че някой вече играха, други ще играят с руски отбори. Това дори не прави впечатление на никой. Всяката фенска маса не гъква, така си решили, окей, имат си собственици, имат си треньори, имат си... За тях не казвате дума изобщо. Левски, що ще играе? После Левски ще отмени... Няма да кажем, моята като... позиция е, че няма проблем да игра с руски отбори. Моята позиция е, че Ники е против. Ама слушай сега, бе. Моята позиция, която предизвика появата на тази рубрика е на база чисто спортно-технически елемент. Ти знам ли си да си играе с руски отбори? Тъпо, не.
не тогава, защо не, защо не кажеш нещо за Ботев, Пловдив, кой беше Лукас, Софса, Берой, Арда. Защото казвам, че от спорта техническа гледна точка няма проблем, защото те си ги изиграват тия матча. Мани гледна точка, бе. Говоря за политическата гледна точка. От моралната гледна точка, да. Сумът и хора нямат нищо против, направиха ни на две стинки отдолу за нашата позиция. Бре, смесваш нещата. Аз ти говоря за идеята за рубрика, да гледат бдителни зрители, ремсисти, са се обадили тук. Това са бдителните зрители. Не са ремсисти. Къде да знам, такива бдителни хора, които... Секунда, може ли... Палузовци предават, следят и предават на властите нередностите. Не, палузовците не предават близките си. А, това, кой? Тоест, обратно, те предават близките си. Предават, да, там да, тия да. Деца, нали знаеш? Няма значение, бе, бдител. Опитвам се да ти кажа, Ники, само да ти кажа. Опитвам си кажа, че мисли само за Левски и се чуеш как се поставиш Левски. Това е твой израз. Преди година ли, две ли беше? Бяхме, разбира се, на старото студио, когато ти каза Боре, ти си казал Еди Коси, но бдителни зрители, нали, казаха, е защо се сърдиш тогава, че съм казал бдителни зрители? Нека да ето има. Абсолютно. Ето има. Казвам го с най-добри чувства. За да се види, че човек, за да знам кое е истина. Сега, ти един път говориш едно, друг път говориш друго. Лешки, твой да направи се е факт. Не, факт ли е, че за мое мнение, с Явор, както виждате, ето, нали, вие твърдите, че винаги синьото имало демокрация, ето и при нас има демокрация, имаме малко различни мнения по тази тема. Да, защо да нямаме? Така кой е казал да нямаме? Моето мнение е ебало на Левски, че ги отмени, ама но спортно-технически сега, е гаф. Спортно, е сега ебало на Левски. Треньора му се променя идеята. Ето. Сега едно е да играеш с... Затова беше рубрика, ти ще да справя еднага. Дай напред. Чемпион на Русия и Спартак, едно е с Рига. Да ми говори, не обичам на руски да ми говори. Серия от контролки, нали, с... Да. Първо... Ние биете 3 на 2. Добре, на Лига Вигро, страхотен ако... матч. Ние биеме 3 на 2, 14-кратния шампион на Полша и ги изкъсваме от критики. Е, това е двоя стандарт. Това си ги изкъсахте от критики. Как сте ги изкъсахте? Говорейки за позиция, може ли да караме? 14-кратния шампион на Полша, кога за последен път е бил? Добре, няма значение. Той още от преди... 31-кратния още преди да... Само да ти кажа, спорт технически шоу, па си говорим за политика от един час. Че за мен, това е мое мнение, няма никакъв проблем дали ще играеш с Рига или онзи и други отбор. И съм много по-близо до позицията на Делио Роси, който заведе отбора в Малта. Ние тогава бяхме предавани цяла зима, ни базикахте хе-хе с Малта. Делио Роси гледаше като паднал от Марс. Когато репортерите го питаха... Да се види, да си сравниш... Делио го питаха, бе, ти падна от малтийски отбор и той гледаше... Мани го Делио печеля купата на Италия, Делио Роси. Ама никога при живота си не е правил подготовка. Това няма никакво значение. На цялата тази подготовка ти напомням, че Делио Роси тогава на пролет, на Левски направи от най-силните си мачове. И що не поставихте Делио Роси, като толкова ви защото загуби купата на България и... по най-кръжки начин и след това като инерция падна са... от... Това сега е излишно да го казваш. Казвам, че Левски игра силно, ако това... Ти вълнуваш, какво спечели? Аз се радвам, че Левски игра силно и по някакво матч. Славия спечели купата, лазики по игрището. Берое, получи 4 гола, Стара Загора. С тази подготовка. Говорят и футболни неща. Не политически. Тогава за какво ги правят изобщо тия подготовки? Значи, подготовката е изключително важно нещо. Говорят и за съперника в контролът. Сега ако 18-то дивизионен, не е хубаво. Но разликата между тези не е толкова драматична, колкото се изкарва от много фенове. Леле, няма да играем. Стига с уния. Кажете сега за позицията на Левски, защото това е една тема, която не я каква захванахме. Позиция? За паза Левски ли позицията? Ще стига вече. Добре, бе, стига до сега говорим. Коя позиция Левски не е политическа партия да да позиция? Колко пъти го казахме това нещо? Политическа партия. По един въпрос, който не сме имали възможност да говорим. Кой въпрос? Защото кой е той въпрос? Ами, миналата есен излезе цяла декларация как Левски обяви ултиматум на футболния съюз, да обяви дата за конгрес до средата на декември. Мина средата на декември. Няма нищо още. Много бързаш. И Гриша Ганчев каза, че след 3 месеца ще почне строежа на стадиона, па минаха 4 години. Чакай да видим. След това ултиматум да не очакваме нищо. Може, напротив, може да почне сега. Можете първа да стане. Те са минали 20 дена. И ти веднага сега ще ме връщаш на това. Има време, изчакай малко. Еми от 20 декември. 20 декември казаха, нали? 20 декември беше. Коя дата сме? Е, 20 януари. Или 22. Добре, един месец. Пак, дай още един път да пробваме. Ето бе, ще ти кажа... Е, колко е, бе, Яворе, коя дата е? 23. Това е един ден отгоре, извинявай.
тук не сме едно мнение с Боря. Аз тук съм, тук ще ти кажа, правя текст. И аз ще кажа, аз не съм съгласен, че Левски не направи нищо, след като направи онази декларация. Но защо да не сме, бе? Аз не съм съгласен, че не очаквах, направих. След като но сложиха... Но той вика, къде ми е решението? Може да излезе. Ултимата, те какво казаха? Че почват подписка за конгрес. Нали това казах? Аз дори забравих вече какво беше. Ако нещо българския футболен съюз не насрочи дата за конгрес до еди коя си дата са 15, 18 или 20 декември беше, прощавай, не помня. Ето това за мен. Тогава ние какво? Това за мен, айде да не използвам думата гаф, но не биваше да се прави. Значи или не правиш онази декларация, или ако си я казал хоп, казваш троп или да как събираш, беше. Да бе, това съм не е това. Добре, ето казвам. Не казвам само фали ме лесно. Ма не бе, не казвам, че ги хвала. Просто казвам, че може па да са почнали да събират. А може да са почни да не ни казвам. Знаеш ли? Може да си има... Най-нормално да се събират тайно. Може да си... Това е като да имаш спонсор, а той да не иска да се казва, че е спонсор. Чакай бе! Не, само ти кажа, че който се обяви против футбол и ешюс, автоматически омаха правата за купища нещо. Ма не, чакай, като... Ако това правят, много приятно ще ме изненадат. Защото ЦСКА от доста време се обявява против БФС-то. Това значи ли, че... Ще ми... Не, говоря за малките клуба. Или за ЦСКА не значи. Малките клуба, ако не знаете, 90 клуба ги изключиха от футбола. Знаем. Това имам предвид. За такова наказание говоря. Така че ако го правят както си трябва на тихия фронт, окей, това би било чудесно. Как да го направят? Не изключвам този вариант. Как да го направят на открития фронт? Ми както Върбатов го прави на открития фронт. Това не постигна голям успех като тактика. Какво стара като го прави? Тактика не доведе до голям успех. Значи Левски според вас може да ги прави тия неща на тихия фронт, но със сигурност не ги е правил на предния конгрес, когато дадоха гласа си за Боби Михайлов, така ли? Не бе, аз хипотетично казвам. Защо сме говорили този разговор? Защо? Ама Левски никога не е инициирал. Яворе, Левски никога не е инициирал. Левски никога не е инициирал конгрес. Може сега да решат да го инициират, може да работят. Е, как да го направят? Е, тихо се инициират. Сега, когато се основава, когато се основава една партия, казват ли като условие, че трябва да съберат еди колко си хиляди и така нататък? Или като трябва да се нали не искахте за партии да говорим? Сега пак не, бе, на партии говорим. Добре, партия ми дойде на къл. Има 100 неща такива, така се определят. Може след като съберат примерно 100 подписа, да кажат ето ги тия хора, ние искаме конгрес. Сигурен си, че... Ама сигурен... Ма какво те интересува как ги раздават? Те няма на тебе да ти кажат. А ти сигурен ли си? Ти сигурен ли си, че не го правят това в момента? Не съм сигурен, но като гледам ти вярваш, че е напълно вероятно. Не, казвам, че е възможно. Казвам, че е възможно. Не казвам, че е вероятно. Би било чудесно и ни изненадат много приятно, ако направят. Не е невъзможно. Но не бива, минал е един месец, окей, съгласен съм, пресрочен. Не е невъзможно. Но един месец е едно, 4 години са друго. Значи може да чакам. Да питам... Е много вероятно да го правят, обаче вие двамата не сте разбрали. Цялото ръководство на ЦСКА, както мина. Но защо ние ще разберем за разбирането за тази работа? Защо махнаха палатките? То е същото. Абе, поне ги опънаха. Е, опънаха ги махнаха. Поне излязаха и опънаха. И казаха тук ще бъдем. И казаха тук особено голяма подкрепа. Това обяснявам. Казаха тук ще бъдем, докато не падне това ръководство. Не ги знам да са там. Ако е ясно, че така не става. Значи ако се мислят някакви други варианти, а се махне това ръководство. Не става. По същата логика да я питам, що махнаха палатки. Да, официално не казаха, ние ги махаме, защото не става. Да. Просто си ги прибраха и си заминаха. И ние сега си говорим една година след това. Свиха цирка и си прибраха. Не става така. Що ме цирк това да протестираш срещу БФС? С палатки, а преди то образно като теб. Еми то беше, то между другото беше организирано точно като цирк. По-голям цирк от БФС няма. Не ме кали да повтаряме ни същи неща. Добре, стига. Дайте да караме нещо друго, че отиде времето. Така. Ами, едно интервю се появи в медийното пространство, плахо днеска. Сега не знам, трябва ли да се говори за него, не трябва ли. На един португалски футболист, Фабио Ешпиньо. Това е интересно ли, дето го е казал? Появи не е се опровержение на Лудогорец. Опровержение доста бързо. Появи се много бързо. На секунда за опровержение се появи, да. Какво гласи опровержението? Ами, сега трябва да отварям телефон. С две-три думи, че малко изгубени в превода, доколкото успях да прочета. Не е бил коректен превод. Ще и че става прост не за допинг проба. Не за допинг проба, а за водни. Така, точно този тип тестове се правят. Често преди тренировка и винаги преди мач, съседва се установи степента на хидратираност на състезателите. На ръководството на клуба са известни случаи, които играчи са опитвали да заблудят медицинския щаб, че са хидратирани, слагайки вода в урината си, по този начин да избегнат глоби по вътрешния правилник. В случая Шпиньо в смехотворна форма описа, че някой се наливали студена вода и се стане за смях пред доктора. Всичко това излезе първоначално от превода, че едва ли не е заменено какво беше там, урина с вода, за да се скрие допинг. Смея да си мисля, че от Лудогорец са прави в случая, защото се консултирах с други отбори. Тестове за хидратация не бях чувал, но са е доста популярни напоследък и много е рато да е така. Правилно си. Така че по-скоро да прием се дължи на лош превод в този момент.
Гледайте допълнително видеосъдържание от прес стадиона онлайн само на сайта maxsport.live.